Здравейте, аз съм Милен Маринов. Искам да ви разкажа накратко за проекта, с който си запълвам свободното време от известно време насам. Ще отклоня малко дискусията от техническата насока и ще обърна внимание на един проблем, с който всички в България сме се сблъсквали. Това са бездомните животни. Всички знаем, че има адски много. И това си е проблем сам по себе си, но той води с себе си до вторичен проблем, че много от тия животни стават жертва на различни форми на насилие, инциденти и всякакви други начини, по които те могат да пострадат в градска среда. И за щастие в България пък има много хора, които помагат на пострадали животни. И в крайна сметка се получава така, че тези хора имат нужда да си комуникират. Често се случва някой да стане свидетел на пострадало животно, обаче да не може да помогне на момента. И това, което се случва, е да се пишат постове във Фейсбук, блъснато куче на еди коя си улица, някой да помогне. И хората започват да споделят наляво надясно. Само че това е един много неефективен начин да се намери точния човек в точния момент. И така на мен ми хрумна идея, че едно мобилно приложение може да върши тая работа много по-ефективно. И така преди няколко години го започнах като един дипломен проект, който в крайна сметка се оказа доста по-голям. И така вече няколко години по-късно приложението е факт, работи си, има го в App Store и Google Play. И с него, когато човек се натъкне на ранено животно, обаче не може да помогне, може да пусне сигнал, в който се отбелязва местоположението, описва се какъв е случая и хората, които са си изтеглили приложението и се намират наблизо, получават известие и съответно, който има възможност, помага. И причината да ви занимавам с това е, че за момента, за съжаление, предимно аз работя по проекта и имам нужда от доброволци, които да ударят по едно рамо. Така че ако някой от вас се занимава с девелопмент на мобилни приложения native за iOS и Android или с web девелопмент, понеже искаме да пуснем и web версия, е добре дошъл да контрибютне според възможностите си. И който иска да научи малко повече за проекта, имаме щанд тук на пътя за туалетната. Така че добре дошли сте да зададете някакви въпроси, да обменим контакти и така нататък. Благодаря за вниманието. Аз даже доста бързо приключих.